Айде, втория. На втората. Трето ниво. Сега чакай, на това ли бях? Но ти беше на третото, давай на второто. Успя? Не бе, давай на първото. А? Най-трудното. Добре, успя. И сега още по-най-трудното. Оставя малко и аз да пробвам. От, да кажем, тук. Добре. Стана. Не ти си получи. Не, сега ти си получи по-добре. Давай. Сега аз тебе снимам. Продължава да скача. Стай малко. Май ще се правя, ама не съм сигурен. Трябва да го мина. Пак ще пробвам. Нинджа симулатор. Тихо бе. Далеч от мене. Далеч от мене. Иляне, това дали ще можем да ми набутаме от такавите водички. Не, сега, после. Стой сега, да пробвам ли на третото? Успях. Да, не беше пробвам един ултимейт. Ултимейт. Не играеш на китайската лига, Флори. Добре, ще ме оцелиш мен. Стой сега. Аз вече направих третото, да е второто. Стой малко. Пази се. Позволи ми го. Да, ти покажа първото, как прави. Първото. Добре. Да запробвам второто. Успях. Пак успя третото. Ходи. Ага. Добре, дали да скачам? Първото стъпам. Този момент. Както ще... Успях първото. Успях. Да, успях. Стана нулева трудност. Стана се така. Иляне ще пробвам да спидърам на... Добре. Супер изи. Супер изи мод. Приготви се. 3, 2, 1, старт. Почти успя. Така. Тук би трябвало да е най-трудно, защото скача най-високото. Ако се прибия се. Паси за там! Ево, ще да се бъсна в него. Аз вече го направих. Добре, това е наистина най-трудното. Защото тук изглежда най-плитко, ама там е най-дълбоко. Така се каже, или най-ниско. Сега. Джъмп. Така ли?